Здравейте, приятели! Аз съм Милена. Добре дошли в моя канал. В днешното видео ще ви разкажем за моя втори канал в YouTube, за който всъщност споменах в предишното видео, в което разказвах малко повече за мен. Ако не сте го гледали, може да го намерите и да го гледате. Моя втори канал се казва Милена Петрова с Music и в него ще качвам клипове с песни, които аз пея. Предимно песните ще са български народни и за това реших да снимам това видео, за да ви съобща тази новина и да ви кажа да се абонирате на канала. Той ще бъде отдолу в описанието. Както казах в предното видео, не мога да поставям линкове, затова не можете да кликнете директно да се абонирате, но може би, когато кача първото видео в самия канал, ще можете да кликнете и да се абонирате за канала. В описанието съм написала какви песни ще има в канала ми. Написала съм социалните си мрежи, както ще бъдат написани тук. Ще напиша Instagram и Facebook за сега, а Twitter имам... Не трябва да мога да поставя линк, за да можете да кликнете и да се абонирате за канала. Този канал го направих преди 2 дни, на 3 на 3 август. И за това днес, не днес, преди малко си казах, че трябва да снимам това видео, което всъщност е извънредно, и да ви кажа новината за новия канал, да ви призова да се абонирате. Социалните мрежи ще бъдат същите. Ако искате трети канал само за влогове, можете да напишете в коментарите. За сега не мисля да правя трети канал, но ако вие искате, може да направя. В предишното видео споменах, че може да предложите име за канала, но както видях, нямаше коментари под видеото, нито за име на канала, нито никакви. Не се притеснявайте, пишете коментари. Аз съм всеки ден в YouTube, затова ще имам възможност да ви отговоря. Поне докато не тръгна на училище. Като тръгна на училище, може би ще ви отговарям, но може би събота или неделя. Затова не съм много сигурна, но това ще се реши в последствие. Затова абонирайте се за канала. Под клипа на сестра ми Червила съм писала коментар, в който може да намерите канала, ако така ще ви е по-лесно. Милена Петрова с Music. И можете да се абонирате за мен. Все още нямам клипове, затова няма да можете да ме намерите в YouTube. Но ако искате... Всъщност не, ако искате, аз всъщност ще кача първото си видео. Не знам кога, не знам коя песен. Ако имате предложение за българска народна песен за следващия канал, напишете в коментарите. Ще се постарая, ако не аз знам, да я науча, съответно да я изпея, след това да я кача и вие да я видите. Ако искате трети канал, както казах, можете да пишете в коментарите по-долу под видеото или в социалните ми мрежи, които ще са в описанието. Не случайно кръстих канала Милена Петрова с Music, защото реших, че щом аз ще пея, канала трябва да се казва Милена Петрова с Music. Точно заради това го кръстих така. Помислих да го кръста като нещо, като български народни песни, като нещо като Music просто или подобно, но просто не ми звучеше добре, затова реших да го кръста Милена Петрова с Music и да покажа, че тази музика, която изпълнявам, да, не е моя, музиката е на народа, но изпълнявам аз, затова реших
да го кръстя така. Мислех също да го кръстя I'm Singing или I'm Sing, но не мислех, че е много подходящо, затова така го кръстих. Ако искате, ще се опитам да направя трети канал с влогове, но не мисля, че в него ще съм толкова активна, защото просто не мога всеки ден да отделям време и да снимам видеа, но пък ако искате, защо не? Аз мога поне по 1 час за такова малко влогче. Не влог 1 час, разбира се, но влог 19-20 минути. Може би ще отделям такова време да заснема. Ще се опитам да кача видеото в втория канал от Българския фолклорен събор да е българското, който се проведе на 21 май тази година. Мисля, че беше от 9 часа или от 8 часа до 17 часа. Даже до 18 часа, ако не се лъжа, но предимно беше до 12 и половина, мисля, че беше. Моето изпълнение беше 12 без 5, по принцип. Без 15, извинете. Но така стана, че изпълнението ми беше 12 и 15. 12 без 15 беше насрочено и 12 и 15 започна изпълнението. Това беше, може би, заради грешка в програмата. Но аз съм много доволна. Бяха много емоционално. Беше много хубаво. Затова ще се опитам да кача клипа от самия фестивал. Но не съм сигурна дали ще мога да го кача, защото клипа е качен във Facebook. Може да го намерите в Facebook. Но мога да го кача и във втория канал. Ако го кача, непременно ще напиша... Ще направя видео, в което ще кажа, че видеото е качено. Ако се абонирате за канала, ще ви дойде известие, че Милена Петрова с Music е качила видео преди еди колко си минути, или часове, или дни, или секунди. Затова абонирайте се за канала. При 50 абоната, както казах миналия път, ще има giveaway. Затова се абонирайте за моя канал. Вече благодаря на всички, които се абонираха за този канал. Вече абонатите ми са 6, за което съм страшно благодарна на всички, които се абонираха за канала. Искам още абонати, още много, много, много абонати. Затова щупете бутона за абониране и лайк бутона, харесайте видеото и се абонирайте за канала. Натиснете камбанката до бутона за абониране. Говоря за тези, които са с мобилни телефони. Натиснете камбанката, за да получавате известия за новите ми клипове. Ако сте с компютър, просто сложете отметка до бутона за абониране и също ще получавате известия за новите видеа. В канала на описанието, в описанието на втория канал Милена Петрова с Music съм написала, че трябва да сложите или камбанка, да натиснете камбанката, за да получавате известия, или да сложите отметка до бутона за абониране и да получавате известия за новите ми клипове. Както казах, за втория канал също можете да се абонирате. Той ще бъде в описанието точно с точното си наименование, което е в YouTube. Каналът е на английски.
и е написан Милена Петрова на английски, апострофче, S и Music. Затова не мислех да го кръстя с друго име, след като видях, че вие не сте писали коментари. С това реших да се казва така. Ако сте доволни от името на канала, напишете в коментарите. Ако не сте доволни от името на канала, също напишете в коментарите, за да знам. Но това е защото когато си направих един канал, всъщност който беше безмислен, той си ми остана в компютъра, и не знаех как да редактирам самото име или как да го изтрия, за да направя Милена Петрова с Music. Търсих в интернет, имаше клипчета в YouTube, за което съм благодарна, че ги намерих. Но нищо не разбрах, затова реших да направя направо нов канал, който ще си бъде с името Милена Петрова с Music. Може би го повторих много пъти, но името ми звучи на мен лично страшно добре. Музиката на Милена Петрова, преведено на български. Да, извинете. Музиката не е моя, не съм я писала аз, нито текста, нито музиката, но пък изпълнението на самата песен, която всъщност е предадена от друга певица и всъщност от Няма син. Съжалявам отново, телефона ми проговори. И всъщност от народа е мое изпълнение. И точно този български фолклорен фестивал, да е българското, беше фестивал, в който се изпълняваха български народни танци и песни. Беше много хубаво. Затова ще се опитам да кача видеото. И това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако това е така, дайте палец нагоре, абонирайте се и за двата канала и оставете коментар. Чао!